Това е за много загрижените хора за моя YouTube канал, които искат постоянно да расте. Абе хора, вие никога ли не правите нещо, което е просто за някакво удоволствие? Тоест да изградите нещо за удоволствие. Да я знам, примерно не сте ли искали някога да сковете една къщичка за птиченце, разбирате ли? Примерно да направите нещичко, не за да е най-красивото на света и най-успешното на света, но просто за да направите нещо. Например, ето половината тук са танцори, които ме гледат. Никога ли не ви се е случило просто да отидете в залата, за да си поцъкате за удоволствие, не мога да схвана. Няма нужда постоянно да ми обяснявате какво да правя в този канал, за да си го подобря или какво правя грешно, защото никога не ми е било цел. А, така излиза все едно аз в момента правя нещо неуспешно, а то изобщо не е това целта. А, малко е смотано, че вече всички почват да приемат интернет като някакво място, където трябва да си качам успехите и да гоня някакви непременни резултати с това, което върша. Докато моята цел изобщо не е така, аз просто се забавлявам с това нещо, хора. В смисъл, аз просто искам да има някакъв канал там, в който аз мога да си включа камерата, да си съединя няколко видеа и да ги кача. Мисля, толкова ли е чуждо това нещо вече от хората? В смисъл, нямам представа. Те постоянно чувам някакви съвети какво да направя, за да си подобря канала и какво аз съм правил грешно. Не бе, човек, аз не правя нищо грешно, защото аз не се опитвам да правя нещо правилно, разбираш ли? Просто хващам си телефона, пускам го и си заснемам едно видео и си го качвам в YouTube канала, просто защото искам. Не очаквам да съм следващия MrBeast или пък да съм PewDiePie. Защо трябва да постоянно да гоним някакъв резултат с това, което правим? Това ли е... За това ли го правим? Наистина ли всеки, който от вас прави нещо, го прави за някакъв резултат? Аз това не мога да го схвана. Нямате ли нещо, което просто го правите? В смисъл, да не би всеки да обича майка си и баща си, за да му завещаят къщата си. В смисъл, това е ненормално, разбирате ли, което се опитвам да ви обясня. Понякога хората правят нещо, което е от някакъв вътрешен подтик, нещо да бъде свършено, вадят си камерката, снимат си едно видео и си го качват в социалните мрежи, без особени очаквания. Тоест, ако едно видео има 200 гледания, то не е провал, защото е правено с цел да има 3 милиона гледания, а аз съм някакъв некадърник и съм качил нещо за 200. Ако искам да правя успешен YouTube канал, вярвайте ми, няма да подходя така. Няма да едитвам толкова зле, няма да се снимам с гадния телефон. От някъде ще намеря една брошка да си сложа един микрофон да имам и така нататък. Така че моля ви, ако става въпрос за моя канал, не ми давайте съвети. Наистина, не го правя за да е успешен и вие от някъде видиш ли да ме озарите аз колко много съм зле подходил към този канал и към начина, по който си правя контента и не ми е хрумвало, че така няма да стана свръхизвестен. Честно ли е, човек? В смисъл, аз ако искам да правя YouTube канал, с брек ли ще го правя? В смисъл, който да е известен. Аз изобщо няма да правя това. Най-вероятно някои от вас са чували примерно за канала на Мартин Друмев и той стана известен, той е трикар, адски добър. И едно детенце, едно детско парти ме пита: ти познаваш ли Друмев? И аз викам: не го познавам, виждал съм го, тренирали сме в една зала. Викам: ти какво знаеш за него? И той вика: Друмев, той е Друмев житная вода. А какво прави Друмев? Той пие житная водка и вика: житная вода, все едно, не знам аз, някаква шега е там, инсайт, не знам точно, не го гледам чак толкова много. Но идеята е, че за да станеш известен, то не става с брейк, не става с трикове. В смисъл, трябва да правиш някакви пълни простоти, които мене не ме вълнуват да ги правя. Затова и не гоня цифри, не гоня бройки. Искам просто това да е място, където може да си поговорим с другите танцори или пък с някакви начинаещи хора, които искат да научат нещо. Например, аз съм едно момче, което е израснало в много малък град и на село. Нямало е брейкари там, откъдето съм аз. Когато започнахме, никога не бях виждал брейкър, аз до 14 годишна възраст. Изобщо не съм знаел, че в радиус от
500 км около мен има брейкъри. Аз мислех, че единствените в България са Electric Force. И тогава нямаше някакви уроци на български или нещо подобно. Идеята ми беше, ако има някакво друго момче, като мен, което иска да се научи да танцува брейк, но е в някакъв град, например, да я знам, Харман ли, не знам, казвам Харман ли, защото си мисля, че там няма брейкъри, може и да има, не знам. Но е малък град или от някакво село. Ако напише уроци по брейк в YouTube, ще му излязат моите уроци. Това е цялата цел на канала. Другата, разбира се, е, че ако някой може да ме викне за детско парти, аз съм си оставил сайта, да, ще отида и ще го свърша. Няма да избягам от 5 лева, но разбирате ли, аз не търся брутално израстване на абонати по този начин. Аз не си губя времето по грешен начин да развивам канал, който трябва да е брутално успешен, а аз просто не знам как да го направя успешен. Не е това. Успешен канал, долу-горе ми е ясно как се прави, но просто не ми се прави, защото за да правиш успешен канал, трябва да правиш едни определени неща, които няма нужда да правя. А интернет е място, където аз мога да пусна 10-15 видеа и после да се тръгна за 2 месеца от интернет, без да ми пука изобщо. В смисъл, това е място, където всички може да общуваме и да използваме пространството по начин, по който ние го разбираме за готин. Например, аз го разбирам, че мога да пусна някакъв видеоклип, в който малко да поговорим, да обсъдим някакви теми, става яко, става забавно, но след няколко месеца аз съм на съвсем друга вълна, повече ми се бачка, правят ми си някакви неща, хора и си ги бачкам. И това са абсолютно нормалните неща в цялата баница. Така че моля ви, спрете се.